хареса видеото, лайкнете, абонирайте се и скоро оставаме един абонат до 50 абоната, така че побързите и ще добавя 3 в моя френдлист, така че ако може си абонирайте. Така, нека да започнем по Monster of Ace. Между направих 11 герой вчера на 1000 купи Драко. Не се стремам много да ги правя, но това ги правя. Значи на Биби, любими ми скини, разбира се. Втор Биби, няма какво да го спорваме. Не ми е любим герой, просто са 3000 купи. Този може би е го... Не го измислил. Не знам. За хората, които имат малко скинове, няма смисъл просто да го хранят такова. Драко, разбира се. За 300 джемове скин. Фанк, със сигурност този ще ми е един скин. Пиняташ, определено ще е този. Ел Примо, или ето този, да, може би ще е този. Или съм напълно, но май ще е този. На Франк ми е любим Clash Royale скина. Да, Clash Royale скина. Който е 15 точки, супер много. Това е доста годно. Това със сигурност ми е любим скина на Мортис. Мелоди, този ми е любим скин. Но новия скин, ама още не е изгледал. Не знам някои хора как си го купили. Кроу Феникс Кроу, разбира се. Имаше по-добра версия Феникс Кроу, но не знам, че одитнаха. Това май е единственият герой, който има 3 скина за 300 джема. И за 200, което е вау. Шели. Може би или ето този, или от един Brawl Pass. Прилица Шели май се казваше, но не съм много сигурен. Сърч със сигурност ще е този скин. Този Buzzfighter скина на Сърч е до 2026 година и е безплатен, така че не ме кефи. На Dynamite мисля, че ето този ми любимия скин. Не знам. Робомайк, може би. На Дарил, този скин определено. Едгар. Едгар не го играя. Преди го бях играл, като бях слаб, така че... да. Добре, този скин ми е любимия на Едгар. На Долг, Пират Долг, но го няма, защото е лимитиран. На Рико, Hypercharge скина. И може би на Блинга, Hypercharge скина с Блинга. Аз го нямам жалост. Тук Джокстю ми е любимия. На Кити този. Лили Анджел, Лили. Между другото мога да направя клип, който купувам скинове по ваше желание или по мое. Пишете в коментарите. Корделос е този, макар че има този скин, макар че... Добре, може и този да ме кефи за 30 джема, ама не знам. Джеси, силно съм. Джеската ми ще не бъде да бъде в спът. На Карал. Или Пирата Карал. Или този, или един от Brawl Pass, но тук го няма. Чук, този разбира се. Лари този. Пайпър не е този. Чакай, даже си. Да, този скин ми е любимия. Пайпър, Роза, този определено. Спайк със сигурност. Тун, Спайка. Бул. Сигурно ще е този да се чума. Бях забравил да че съществува, но... Ето Сали Леон ми е любимия скин на Леон. На маймуната, ето този скин, разбира се, ми е любим. Кой сега е в шопа, ама... Първо, че нямам джемовете, второ, че не игра толкова мико и няма да дам толкова джемове. Макар че в предното видео видяхме, че има супер много джемове. Скинове, де.
Да, този скин, разбира се, Дионисиус. Бъс не ми харесва като герой, може би този ми е любим скин, не ги знам много на Бъс. О, Нита... Какво? Тушкет, нещо такова, не знам как се чете. Нита, Конаръс. Опа! Този. Той май имаше един пиратски скин, ама не съм сигурен. Да. Това е много готин скин. Луди Кот е много готин скин, най-любими. От на коскините, де. Крокодил Бъстър, който е друго. Скин, любим скин на Бъстър. Мога да правя също така видео, което рейтвам героите от А до F, т.е. ще направя някаква скала в Google, или ще направя скалата и ще рейтвам героите, така че абонирайте се за канала с камбанката, да не пропуснете следващите ми видеа. Той скин, между Джанет я харесвам като герой, просто много не играя. Той скин е най-добрия на Джаки. Беше ми спаднал от Legendary Stardo. Може би е странно, но май... някакви мотори има навън, някакви за което. Хо-Хо Бом мисля, че е най-готиният скин на Бом. И Дана. Може би е този ми е най-любимия, но не съм сигурен. Може би този. Да. Емсу, много труден избор. Или този, но май ето този от Бропаса. На Мег. Е този скин. Макар че... не. Този. Мегалодона. Този скин на Нани е брутален и буквално е за 5000 блинк или 149 джема. Аз си мислих, че е за 200 и 300 джема, което голямо W от Supercell. Ползват Поко, е доста готин скин. Не. Да, май той ще е най-добре, не знам. Не съм фен на тези герои, както са ми написали да купи. Урбан Нинджа Тара ми е любим скин. Поп Пени е любим скин на Пени със сигурност. На Барли е една жена, т.е. скин на жена с перука и торта, ако не се лъжа. Много готин скин на Барли, но знам. Може би този. Ще ми е на Манди, не знам. На Болни той изглежда супер готино. Ама този може би. Не знам. На 8-bit. Антивирус. 8-bit на Мекефи, може би е този. Пияно 8-bit. Джин. Не, той е скин. Сам. Със сигурност ето Цезар сам. Бро. Мечето или... Мечето. Как ще казва? Чайте малко. Рокет Браун. Окей. На тик е този, който има. Макар че не Цербов стик ме е по-окей. По-ме харесва. Дацис Грум. Колет. Ето този филм. Санди. Този... Има много готин скин Санди. Като е той си го бях купил по грешка, това се казах, че веднага ще го купа и този е окей, ама май този е най-готин. Буквално вижте го, да. Чакайте само аз ако надавя. Да, сигурно си най-готин. Лола! Да, този е готин на буст, кара го наречем. Или чемпионшипа, не. Този ми е любимия. Аз го бях взел от челенджа, много тъпо. Буквално това ще да е много рядък скин. Много тъпо от Supercell, че го дараха от боксовете буквално и много приятели им се параха от тях, докато аз им го получих заслужено.
Готко Икс сигурност. Пам. Може би този скин. Ето там нещо. Там нещо си. О, боже. Родел Ханк сигурност. Ханк е доста готин герой. Анабел... Не, скина от Brawl Pass не ме кефи чак толкова. Е, този ме кефи повече. Драган Бел. Поправя. Опа. Бел. Да. Сигурност. Бел. И... този скин. Макар, че е доста готин скин на Гел от сезон 1, първия Brawl Pass, но го нямам, така че е този. Джуджо не я харесвам като герой, няма скина. Тоест пък искам да го изтирят от играта и той пак няма скинове. Какъв този скин? Той скин е готин на Гриф, на Байрон. Този или този? Този, защото с Лола, Байрон и Бони си бях взел всички скинове, които излезаха на тази поредица и буквално. Да. Демонът не е толкова як. Или пък. Не, може да е. Абе. Фаронотис може би е по-окей, ама не знам, не съм сигурен, наистина. О, това е брутален скин на Честър, сигурно ще е този, макар че Честър не го харесва много, но... не, сигурно ще е този скин. Там си няма скинове. Този скин може би ще е най-хубави. Е, този сигурно Посейдон Артип, така че... Да. На първо този скин. Наив. Ето този пропасан. На Мипъл. Това не без скин е по-готин. Може би най-готният скин на Бери е ето този, само ако ми излезне. Не ми излезе. Трябва да се от пица евента. Трябва да се досещате, няма как. Бери бях скинове, да. Амбър. Може би този легендарито ми е най-любим скин. На Гриф този. Не, отново евент на пицата. Много не го харесвам въобще като герой, но този. Надявам се хора да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала и пишете и идеи за други видеа.